Здравейте, добре дошли в новото видео. Днес с децата ще излизаме и аз в момента се приготвям. Бих искала с вас да изпробваме някои нови продукти, затова съм включила камерата. Първо обаче ще си изпия тази омега-3 капсулка. Старая се да приемам омега-3 редовно, въпреки че май не съм много редовна. И можем да започваме. Винаги започвам с любимото си вазелинче на Burt's Bees. Няма как да го пропусна. Имам две любими от Burt's Bees. Едното е това с помегранейт, а другото е с портокал. Мисля, че беше оранж, което хидратира невероятно добре. Следващата ми стъпка е тези пачове, които са на Brink Green и са хидратиращи за лице. Толкова са деликатни към кожата и много добре хидратират. По принцип корейките използват по две, но аз винаги взимам само едно, защото те са много напоени. И едно е напълно достатъчно за моята кожа на лицето. Те са страшно, страшно, страшно добре напоени с течност. Разбира се, не пропускам да хидратирам и шията. Не знам дали може да видите. Корейките ето така си правят, като лека маска на лицето с две от тези кръгчета. Но, както казах, аз ползвам едно, защото две мисля, че ще ми дойдат прекалено много за кожата. Памучето им е супер нежно и въобще не ми прави никакъв проблем на кожата. Нанасям есенцията, тоник есенцията по-скоро, докато памучето поизсъхне и кожата ми е поела цялата хидратация. Продължавам с околоочния крем на тази фирма UltraVee. Има много приятна консистенция. Супер мекичък и се усеща също супер хидратиращ. Слагам на челото и на тези бръчици тук. Много добре попива в кожата. Много съм доволна от този околоочен крем. Като дневен крем ползвам този крем на Believe, който е The True Cream Aqua Bomb. Също хидратиращ. Ето така изглежда. И хидратира наистина много добре. Аз поглеждам насам, защото тук ми е огледалото. Нанасяме и на шията. Кремчето много, много, много добре хидратира. Мисля, че тази хидратация ще ми е достатъчна, затова сега ще пробвам от тези тон-ъп кремчета, които са с слънцезащита. Те ми бяха дадени от изложението. Аз имам ето това розовото в пълноразмерна опаковка. Но, както виждате, имат и различни цветове. От тези кремчета този белия е без слънцезащита, само тон-ъп, бяла. Бяла като основа за грим. А другите са имат зелена, виолетова и розова. Тези са точно като консилър. Мисля, че базата за грим, която има различни цветове. Но тези са с слънцезащита. И сега ще пробваме. Ще пробвам това розовото, защото искам да разбера дали ще ми хареса. Разбира се, други дни ще пробвам и другите цветове, но първо мисля да изпробвам розовичкото. Сега ще видим каква е консистенцията му. Дали е гъсто, дали е течно.
Ето това е кремчето. Много нежно е като усещане. О, много е добро. Вау. Чакайте да сложим и от другата страна. Вижте как придава блясък на кожата. Хем изравнява тона, хем придава много приятен лек блясък. Продължаваме с лицето. Ще нанесем още малко ето тук. Това нещо леко и се фиксира върху кожата. В началото е супер течно, а след това някак си прилепва към кожата. Много интересно усещане. Също има хидратиращо действие. Кожата ми става направо супер мека и увлажнена, някак се чувствам. Но хората, които не харесват блясък върху кожата, може би няма да им хареса. Със сигурност има глоу. На мен това ми харесва обаче. Придавам много хубав естествен здрав вид на кожата. Много ми харесва. Тъй като не искам върху шията да използвам от същата база, ще използвам слънцезащитен, който е на доктор Орга. Този, между другото, много не ми харесва за лицето. Той също изравнява тона. Обаче има един такъв паудъри ефект. Кожата ми с него изглежда все едно... Леко съм нанесла някаква безцветна пудра. Аз не харесвам такъв ефект върху моята кожа. Затова напоследък да го използвам само за шията тук. Иначе той си е такъв органик. И мисля, че е много хубав слънцезащитен крем. Просто не ми допада този ефект, който придава. Искам да добавя още нещо за тази база, понеже я сравнявам с любимия си слънцезащитен крем, който е на Шип Молинара. Сега този слънцезащитен крем някак си стои по-бяло на кожата и по-добре изравнява самия тон на лицето. Ако имам някакви несъвършенства, той дори ги прикрива така, доста деликатно ги прикрива. Докато тази база придава блясък, но... Ако имате повече белези или тъмни кръгове под очите, няма толкова добре да ги прикрие. Придава просто някакси озарен, добре хидратиран вид на кожата, но не прикрива недостатъци. Това също трябва да бъде изяснено, защото да, този крем, примерно, който аз харесвам, той дори прикрива и недостатъците ми, понякога ако имам някоя пъпчица или някой белек. Между другото, тъй като хидратирам много добре и прави кожата супер мека, ще бъде много добре да се ползва и с матиращи фондютени, ако кожата ви е много суха. Под матиращия фондютен задължително много добре трябва да сте хидратирали кожата си. И аз обичам да използвам точно такива продукти, които супер добре хидратират кожата ми. Даже повече, дори слагам понякога и олио за лице, преди да нанеса матиращ фондютен. Защото в противен случай матиращия фондютен ще е прекалено сух за мен. Но да, това исках да споделя за тази база. Ето я и пълноразмерната опаковка. Мисля, че ще си я ползвам, защото много ми хареса. Страшно ми хареса ефекта, който придава. Следващата стъпка ще бъде Cushion Fondutain на тази фирма Inga, която също получих на изложението. Аз го пробвах, мисля, че веднъж и ми хареса. Ето така излиза през тези дупчици. И след това се нанася с тази гъбичка. Аз обаче... Сега ще видим.
Аз нанасям съвсем малко, защото тъй като вече съм изравнила добре кожата си с базата, не е нужно да нанасям супер голямо количество. Промених малко светлината, за да мога точно да видя тона на фондютена. Аз обичам така с пръсти. Го нанасям най-добре. Все още не мога да си изградя мнение за този фондютен. Добре омекотява кожата някак си. Мисля, че има средна покривност. Но не ми харесва гъбичката им. Вижте как самата гъбичка попива продукта. И всъщност не знам дали това е добре, но някак си имам чувството, че върху лицето ми не попада продукт, а той просто е попил в гъбичката, затова нанесох малко и с пръсти. Нека да изравним тук също. Не е лошо. Цвета съвпада с моят цвят. Минус е, когато има такъв апликатор, е, че понякога не можеш да прецениш какво количество от фондютена ще ти трябва. И ето така остава продукт, който ще трябва да се изхвърли. От една страна е удобно, но от друга страна малко разхищение на продукт. След като го почистих, просто слагам гъбичката вътре и затварям. Тези фондютени са много удобни за носене в чанта, защото са компактни, мънички, лекички и да, лесно приносими. Сега ще се опитам да си сложа очна линия. Тази е на Wake Make, една корейска фирма и е като химикалче отпред. Много трудно си слагам очна линия, но днес съм решила така леко просто да сложа и ще видим сега какво ще стане. Ще се включа след малко, защото пред камера със сигурност няма да мога да я нанеса. Ето така съвсем. Лека очна линия. Оле, колко е крива. Чакайте малко. Много странно изглежда. Ето така съвсем леко очна линия. И отгоре ще сложа от тези сенки на Nature Republic. Съвсем леко. Отново. Те са такъв съвсем естествен цвят. Сложих е от този и от този. Като сложа спирала, нещата ще изглеждат малко по-добре вече. Не съм много доволна от грима. Прекалено силно направих очната линия. Исках да е просто тук в края. Но... какво се прави? Така се получи. Като руш ще ползвам същите сенки, пак тези първите два цвята, защото те могат да се ползват и като руш. Съвсем лекичко. Да уравновесим тези два тона тук. Само пак да не прекаля. Ето така. На моето лице не ползвам шейдинг, не ползвам пудра. Професионалните гримьори съветват, когато имате по-голям нос, да слагате от руша, е така, през него. Нали, тези, които имат малък нос, правят е така с шейдинг, носа да изглежда по-изпъкнал, докато тези с по-висок нос трябва да го направят, той да изглежда така малко по-равен с скулите. И този ефект се постига, когато минете с ружа, просто така и през носа. Разбира се, моят руж в момента е супер лек. И ето така. Но също изглежда една идея по-равен някакси. Колебая се между тези две червила. Едното е с глоси ефект, другото е по-матиращо.
и е малко по-тъмен цвят. Това е малко по-светъл и малко по-глоси. Сега трябва да помисля кое от двете да използвам. Спрях се на това, което е глоси днес, защото гримът ми нагоре е така по-матиращ, така че мога да си позволя малко по-глоси червило. Вижте, то е много красиво. Съвсем лекичко. И от вътрешната страна ще сложим от другото. Малко да засилим цвета само. Ето така ще бъда днес. Готова съм. Най-трудно ми е да си оформям косата отпред, тази предната част на бритона. Защото хем е рядка, хем не стои въобще добре. Като изключим това, че съм постригана и много зле. Но така ще съм днес. Отгоре ще съм с палтенце, такова есенно. Остава децата да се облекат и потегляме. Днес ще ходим в Централен Сеул, в паласа Кьонбоку, едно историческо място. Мисля, че ще е полезно за децата за напред за училище. И така, днес бих искала да им го покажа. Ние сме ходили там с тях, когато те бяха много малки, може би на една-две годинки. И много давна не съм ходила в този палас, затова днес времето е чудесно и съм решила да ги заведа. Тръгнахме. Май съм доста гримирана, като за Корея, но така ще съм днес. Мечица! Отиваме към метрото. Тази улица винаги става много красива. С тези големи дървета, които стават с червени листа. Но тази година ми се струват доста поурязани. Доста редички някакси. Слязохме на станцията. Вижте колко интересно тук са направили. Декорация. Сложили някакви огледала. Спирката се казва Кьонбоку и сега търсим изход 5. С този изход 5 ще излезем точно на паласа. Затова през метрото направо минаваме отдолу и излизаме на изход 5. Тук е като тунел. Плочките са много красиви също. Вижте, това е през зимата, когато вали сняг. Продължаваме да се движим в тунела. Има картини. О, йоги нугуя? Иго Йонджу Инген. Нугу? Йонджу Инген. Качи. Браво бе, вие знаете. Целият подлез е направен в исторически стил. Тъкмо децата нещо да понаучат. Това е едно от глина направено. Сякаш има някаква стачка. Чуват се някакви викове. Има страшно много хора. А трябва да си купим билет. Ма има доста голяма опашка. Много хора се обличат в традиционните носи и хамбук и идват да си правят снимки.
Много е хубаво съчетанието на такъв старинен стил с новите сгради до тях. Сега ще трябва да си вземем билети и ще почакаме на тази опашка. Предполагам, че ще стане бързо. Виждам, че билетите се купуват от машина, дано да се справя. Взехме билетче. Май децата са безплатно, сега ще видим. Излезе само едно билетче от тази машина. Да, оказа се, че децата са безплатно и само моят билет се таксува. Таксата е 3000, за да влезеш да разглеждаш. Вътре сега е много красиво. И нека се разходим заедно. Закъснели сме за дърветата. Май листата им вече са доста кафяви. Жалко, но нищо. Просто ще се разходим сега с децата вътре. Има една много красива градина, която бих искала да видя отново. Ори, там е Хамбук. Ипо! Йоги Лайджи. Чак ми се прииска да бяхме се облякли с Хамбук. Минахме през първата порта. И това е тази първата главна сграда, която е много голяма. Ани, мой нанди боли ли? Казва папа. Аз вече съм виждала какво има вътре. Просто... нищо, трона. Ето трона. Епа. Айде обаче насам. Трябва да внимаваме по високите стълби. Тук сме сега в друг двор. С такива по-малки къщи. Имаме нужда от вода, защото в метрото беше много топло. Сега ще си купим нещо за пиене тук. Това дърво изглежда много красиво, но вече е повяхнало. Жалко, закъснели сме, трябвало да дойдем миналата седмица, за да сварим красивите листа тук. Вижте отдалече колко хубаво изглежда. Тук нещо има някакво обучение на деца. Сега отиваме да видим тук един от дворците, който е в средата на езеро. И е много красиво. Thank you.
Еха. Е, поди. Ех, това дърво е било страхотно. Тук ще стане много хубава снимка. Все още обикаляме това езеро. Направихме си няколко снимки. Голяма красота е, защото дървесата се оглеждат във водата. И двореца също. Много и поджана. Вижте, тук стават много хубави снимки. Много хора се снимат на тая върба. Ето едно уникално червено дръвче. Те са три всъщност, мънички. И много червени, вау. Голяма красота е. Еха. Вау. Тези красивите високи сонамо дървета. Искам да намерим една градина, която е много, много красива, също с езеро. Преди няколко години правеха ремонт и много ми се иска да я посетим отново, ако е отворена. О, ето е градината. С езерото в средата. Преди беше много по-красиво. Всъщност аз не виждам нещо да са ремонтирали, но... Не знам. А, махнали са мостчето, което свързваше това островче с брега. Мостът беше много красив. Защо са го махнали? Беше много по-романтично някакси. Минахме през градините, сега малко ще минем и през къщичките, вътрешната част да разгледаме. Вижте красота. Тук много хубаво. Много хубави цветове. Откъде да излезем? Просто. А, насам трябва, елате.
Вече започва да се стъмнява. И ние ще се ориентираме да си ходим. Наистина има страшно много хора. Небето е много красиво също. Еха. Видиш тигран, да? Да, видиш тигран, коя. Страхотни цветове. Още къщички. Сега ще хапнем малко кимпап. Взела съм един обичайен, един с рибатон. И ще се наслаждаваме на красотата. Хапвайки. Две феи пред мен. Ние вече си тръгваме. Днес беше много хубава разходка. Надявам се и на вас да ви е било приятно. Кьонбуку работи до 6 часа и вече трябва всички да се ориентират, да тръгват. Голяма красота, гледайте залеза. Айде тук по главната пътека, по която се е движил краля. Залеза е върховен. Тук ви казваме чао! До следващия път! Чао! Чао, чао! Много е интересно тук съчетанието на традиционния дворец с новите модерни сгради. Къмбо кумонде! Генерал Ван, че ви дана? Тук са преградили, правят някакъв ремонт явно и са оставили само една малка уличка, по която може да се мине. Това тук надолу също е един главен такъв площад. И много голям път.
Много хора чакат да пресекат улицата. Ето го автобуса за туристи. Пуснаха светлинките. Вечер също е голяма красота. Хайде, чук, гамен де, чук. Направо не ми се тръгва, честно да ви кажа. Мусен гейм. Гейм я, моя. Хеба. Моя де хем са? Екс. Навсякъде игри. Не мога да се отървеш от игри. Електронни. Миша! Старт. Ей! Пис! Времето свършва. Сега трябва да изчакаме и другия да опита играта. Много приятно кафенце, между другото. Точно на метростанцията е. Малко традиционен стил. Станцията е доста осветена. National Palace Museum of Korea. Ceremony of Crown Prince entrance to the National Confucian Academy. Тук има картини на разни експонати, които са в музея. Ех, искам да ви покажа тук какво има. Вау! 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 Шингия дедени! Вау! Вау! Страхотно е. Сунгьосо.
Огромен екран. Ой, хай! Хай! Хай!